Здравейте, аз съм Иван от фирма НИК и днес сме на ден на полето до село Българово до Бургас. На събитието представяме пръскачка Квернеланд, един от нашите топ продукти, модел T3, продълбочител Агрисен, стрипкат култиватор и стриптил култиватор стрипкат. Специално внимание отделяме на дроновете, които са акцент на нашия щанд. Правиме и демонстрации с тях, как се пръскат различни култури в различна фаза. На щанда имаме и традиционните за нас навигации тримбъл. Ефективността на земеделските операции са ключови за успеха на всяко едно стопанство. Машините се включват точно там, където са необходими, в различните фази и обработки, както и в различните стилове на обработка на почвата. Стриптил, конвенционално, консервационно и стандартни обработки. Ще се радваме да посетите нашия щанд на открития ден на полето и в Добрич. Заповядайте!